Днес темата е пластичността в новото време. Какво е да си пластичен? И каква е реалната функция на това? С какво тази пластичност може и е в функция на нашето днес? Ако темата ви интересува, останете с мен. Аз съм Елица Петрова Дзеляни, арт-терапевт, коуч, мотиватор и позитивен терапевт. И така, да преминем по същество. Успешният човек. Защо е успешен? Каква е схемата на успехът? Всъщност, успешният човек е успешен, защото е лесно адаптивен в променящите се ситуации. Според вас, важи ли все още вярването? Който учи, той ще сполучи. Ще ви отговоря аз. Не, не важи. Важало е в миналия век, когато Радостинка беше отличничка. Днес съществува друго правило. И това е: няма по-успешна от мен в това, което правя, защото аз всекидневно се обогатявам и разширявам моите знания и познания в дадената длъжност. И го правя чрез сърцето, а това е сърдечната чакра, чрез която се случват чудеса. Всичко това е свързано с трансформационният процес на новото време. Ето защо подканвам към промяната, която е свързана с адаптивността към новото, към неизвестното. Но това пък е вярата. Да, аз ще успея. Когато ние сме сигурни в нашата успешност, така можем да убедим и другите в нея. Поради простата причина, че ние даваме 100 или дори 1000% от нашето време, от нашия ден, от нашето съществуване за това, в което вярваме. И по този начин няма как това да не стане реалност. Всеки един може. И в това вече съм сигурна. Само трябва да го реши. Ако решите и не знаете как да го направите, разбира се, има точна система, по която се работи, подарявам на всеки 15-минутна безплатна консултация с мен, за да обсъдим по какъв начин и какво искате да постигнете. Може да се свържете с мен за лична консултация тук под поста или на лично съобщение. Ще отговоря на всеки един от вас. Постиженията са гарантирани. Чао, чао и прекрасен цветен ден от мен. Елица Петрова Дзеляни, арт-терапевт, коуч и позитивен психолог. Чао, чао!